Ебе, нещо кръка ми подклича. Защо подклича? Много желя, човек. Днеска майче изпролетиме. А? Аз мисля, че днеска ще изпролетиме. Вчера да ме види Христина, че имам да й давам пари. Сутринта как ме видя и как гадно ми стана. Аз нали съм кьопов и сакат и нищо не виждам. Гледай, ме удари, мама ти деба. Това па БМВ-та е най-тъпата кола, бе, човек. Ти разбираш какво означава най-тъпата кола? Аз имам някакви строшени стотинки. Нищо не виждам, бе, тук е сенка. Тук е сенка и се вижда, бе, човек. Иначе аз нищо не виждам. Виж колко трябва да го дигнеш нагоре, това букук. Е така. О, стана жега, бе. Сега ще се прибера. И най-вероятно ще почивам. Няма какво да правя, освен да почивам. До 22 съм болничен. Некъде ще обикалям оттам, бе. Трябва да си сменя превръзката на крака. Мали трябват и ми превръзки ми трябват. Направо е... Знаеш колко ми трябва на дрънги дъра. Трябва да мина ночен преглед. $4. И толкова горе-долу. Горе-долу е 500 грама. Бъвшкам нещо е топло, ама... Подухва ветрец. Подухва ветрец. И кръка нещо почва да ме заболява. О, сега свалям това и направо. Почивка. Чакай да видим. Ще имам. 5,40 ще имам. Ще имам 5,40. Тъкмо да видя дали има туалетна хартия. Да вземем 2-3 ролки. Ама не, това е следобед вече. Вече е следобед. Надали. Надали. Да изпролетиме вече, да ми се оправи крака и ми писва вече. Да почна да си работя. Да си вземам там. Само не знам този комендант къде ще ме тури. И миналия път ми е ба майката. На Джамбо, на края на София. Вика, ще ти е близо. Къде ще ми е близо, бе, Чикио? Газът ще ти е близо. Бамо майката. Крака ме заболи жестоко. Понеделник е това, който тук направо давам сигнал. Да идва паяка да го маха. Я не мога да тръпа това. Да идва паяка да го маха. Я не каква рампа направи това. Чичо скручи. И как ще си пребем крака. Чекай, бе, къде тръгна, бе? Къде тръгна, бе, мама ти деба умрелник? Топ. Къде тръгна, бе? Чикио. Топ иска да ме ликвидира като личност. Тройка на разсъмване.
Те, покука на те. Welcome home. Както казват на един тъп език. Американски. Как викат циганите? Американски. Добре, трапезарието е добре. Трапезарието е добре. Много и здраве.